Сега, може би ще изненадам и някой от вас, но тази тема засяга не само мъжете, а и жените. Както мъжкото психическо здраве, така и женското психическо здраве зависят от тестостероновите нива. И изгледайте видеото до край, защото в днешното видео много истини ще бъдат разкрити. Интересен факт е, че ако в тялото ни няма натрий и изпиеме голямо количество вода, ние може да умрем буквално. Защото често се изследват тези хормони и се вижда, че тенденцията е тестостерона да бъде все по-нисък и да спада. В около 90% от тренировките ми за гърди. Класическата лежанка, много оплювана, късали се гърди, никой културист не бил правил лежанка, какво е това нещо. Всеки може да прави каквото си иска, аз лично много харесвам лежанката, никога не съм имал. Така че си чакам комисионната от няколко места за работата, за общо полезния труд, който съм извършил. Може би изхождам от това, че тялото за лятото се прави зимата и затова от сега се подготвям да мога да бъда най-добрия на плажа. Тъй като не мога да съм най-добрия на сцената, то се видял, поне на плажа да бъда. Здравейте, това е Gym Hub, аз съм Боянец. Днеска сме в залата и ще направим една здрава тренировка. А темата, по която ще говорим, мисля да бъде за тестостероновите убийци. Интересна тема, която все повече и повече набира популярност. Даже бих казал, че никога не е била непопулярна темата, тъй като тестостерон е основният движещ хормон при мъжа. От гледна точка на неговото психологическо състояние, в смисъл такъв емоционално да се чувства здравословно добре, физически да се чувства добре. За мъжа трябва да има висок тестостерон. Той естествено трябва да бъде в някакви граници. В днешното видео ще ви кажа какво всъщност е тестостерона, как да разберем дали тестостерона ни е в граници, ако е нисък, защо това е проблем, и ако е висок, защо също може да бъде проблем. И не на последно място, и ще ви дам решение как да подобрите здравословното състояние, ако има следните проблеми. Сега, може би ще изненадам и някой от вас, но тази тема засяга не само мъжете, а и жените. Както мъжкото психическо здраве, така и женското психическо здраве зависят от тестостероновите нива. Считам, че темата е много сериозна и трябва да се обърне внимание, защото виждам, че хора с проблемни тестостерон предприемат и стигат до крайни мерки, които всъщност още повече влошават нещата. Затова е хубаво, когато имаме такъв проблем, да се обърнем към професионалист, а не да търсим информация по форумите или от лица с съмнителна репутация. И изгледайте видеото до край, защото в днешното видео много истини ще бъдат разкрити. Много е важно, когато започнем тренировката, да сме си подбрали правилните добавки, които да ни помогнат за по-доброто и по-качественото изпълнение на упражнение и сила. Разбира се, да не забравяме, че може да използвате нашия код GYMHUB20 в сайта на trek.bg, да получите цели 20% отстъпка на всичките артикули в сайта. Благодариме на нашите приятели от VG Subs с тяхната добавка Fat Blaster. Не забравяйте да се възползвате от нашия промокод GYMHUB10 в техния сайт и да получите цели 10% отстъпка на добавката и да си заслужава нещо качествено. Да подготвим лежанката, че ни очаква тежка тренировка. Преди всяка тренировка, естествено, всеки път говориме, загрявката е не важна, а задължителна. Трябва да се загреят всички стави на тялото и добре да се вработят тези, които ще бъдат активно натоварени в тренировката. Днешната тренировка ще направя ще натоваря гръдните мускули под всички ъгли и съответно трябва да загрея раменния маншон, като раздвижа ротаторите на рамената става, загрея мускулите около ставата, бицепс, трицепс, гърди, гръб. Това го правя с леки движения, с малки тежести, да вкарам кръв навсякъде.
Това движение, което на пръв поглед изглежда като разтваряне за странично рамо, всъщност е част от загрявката ми, която използвам да си раздвижа врата. Колкото и странно да изглежда. Всъщност по този начин, разтваряйки, отварям се с рамената и затварям нагоре трапеца и също се получава едно много добро съкращение в трапеца, тъй като при движението за разтваряне в страни винаги се опитваме максимално да изолираме трапеца, така че да може да работи раменния мускул. В ситуацията аз искам точно обратното, всъщност да загрея трапеца, така че да вкарам кръв и да е готов за натоварване. Генезис. Откакто работиме с Генезис, нося постоянно техните дрехи и да ви кажа, съм изключително доволен, тъй като тренировките преминават прекрасно. Потниците изрязани дълбоко, тук да диша отдолу, много хубаво. Малко по-високата яка не ми харесват потници с дълбоко декоте. Този е хем с висока яка и пък изрязани, защото примерно тези, които са с по-голямо декоте, отстрани пък не са толкова изрязани и пак ми се става дискомфортно на мишника отдолу, докато при тези ниската мишница е изключително комфортна, особено за тренировка. Много по-дишащо е така за тялото, по-отворено, потиме се, натоварваме се, нормално е. Дрехите трябва да бъдат комфортни в края. Пия бустер без кофеин. Много ми харесва. Помага за по-доброто напомпване, както и повече издръжливост на мускулатурата. Естествено, като със всяко нещо, ако се прекали, всъщност може да се претовари нервната система и да влоши издръжливостта. Но, естествено, ние сме интелигентни хора, няма да злоупотребяваме. Пия една доза, с което правя много по-качествена тренировка и много по-яко напомпване. Идеята ми е някой ден, ако можем, да направим една такава добавка, която да бъде бустер без кофеин. Защото с кофеин бустерите прекалено много ме претоварват, че чувствам се изнервен, такъв напрегнат, до такава степен, че чак имам чувство, че ми се натоварва нервната система и не мога да направя пълноценна тренировка. Тези, които нямат кофеин, да ви кажа, доста по-добре ми се отразяват и мисля, че това е истината от бустера. Пишете в коментар дали би ви била интересна такава добавка, дай Боже някой ден да направим. Както ви казах, в днешното видео ще говорим за тестостерона. Тенденцията в момента, която съм я разбрал от комуникацията ми с доктори в различни сфери, които се сблъскват ежедневно с изследванията на хора под една или друга форма. Всеки, търсейки общото здраве на човек, независимо дали ще бъде ендокринолог, дали ще бъде нефролог, дали ще бъде в някоя друга специалност, винаги се гледат общото здравословно състояние на човек и съответно обикновено, когато някой от тези доктори има нужда да се види здравословното състояние, се гледа и хормонална система и всичко, независимо дали това отговаря конкретно за неговите действия или сфера. Така, повечето доктори имат представа всъщност каква е тенденцията в тестостерона, защото често се изследват тези хормони и се вижда, че тенденцията е тестостерона да бъде все по-нисък и да спада. Теориите са всякакви, но е ясно това. Обездвижването е основен фактор, който в днешно време тормози все повече и повече хора. Загубата на мускулен тонус е една от основните причини всъщност за понижаването на общия тестостерон при мъжете, така и при жените. Защо намесвам жените? Защото тестостерона присъства както при мъжката част, така и при женската част. Той отговаря за психическото състояние както при мъжете, така и при жените. Тоест, ако тестостерона е нисък, ще рефлектира при мъжа наистина много, но и при жената ще се усети това нещо и общо взето симптомите са много подобни. Съответно, ниско либидо, няма желание за активност, за тонус, за извършване на някакво физическо действие, да имаме желание да ходим някъде, да направим нещо, да свършим нещо, да ставаме апатични, безжизнени и с нисък тонус. С времето това оказва особено влияние върху мускулатурата, защото атрофира, намалява, мускулната маса спада, с което неминуемо реагира като и пада имунната система, защото тя е пряко свързана с мускулната маса. Това
това е и пряко свързано с дълголетието на човек. Всъщност доказано е и се говори как и се обяснява ежедневно как мускулатурата е в основата на здравето на човек. Всъщност ние, ако търсиме дълголетие, трябва да се стремиме да имаме мускулатура и да поддържаме мускулния си тонус. Не да избягваме, като повечето хора, аз не искам да тренирам, да не направя мускули, какво ще ги правя после тия мускули. Не, няма да стане така. Всъщност, когато тренираме, ние тонизираме мускулите и за да постигнем някакви крайни обеми на мускулатурата, като при мен, примерно, това изисква изключителни усилия и това се случва в много малък процент от хората, които имат изобщо възможност да го постигнат, защото има нужда от генетична предпоставка за това нещо. Виждате колко е важен тестостерона. Той всъщност е в основата в това ние да имаме дълголетие, да се чувстваме добре, да сме активни, да живеем пълноценен начин на живот. Така че трябва да се обърне сериозно внимание на това нещо. Днес ще правим гърди. Естествено класическото упражнение лежанка, което може би присъства в около 90% от тренировките ми за гърди. Класическата лежанка, много оплювана, късали се гърди, никой културист не бил правил лежанка, какво е това нещо. Всеки може да прави каквото си иска. Аз лично много харесвам лежанката. Никога не съм имал проблеми с лежанката. Виждате, правил съм лежанка с над 200 кг повторения, не съм късал нищо и се чувствам в отлично здраве и раменете също така. Това е поради причината, че загрявам и имам правилна техника на изпълнение. Тренировката започва само с лост. Не започваме с 2-20 на страна да загрееме с 100 кг, въпреки че мога да го направя, но не бих си го позволил, защото искам здравето на ставите ми да бъде все така добро. Това движение, което изпълнявам, е също за мобилизация на раменния пояс, раздвижване на плешките и всъщност подготовка за по-сериозно натоварване с щангата. Трябва малко обаче да я кача на по-високо. Все още нямаме доброволци за позицията товаро-разтуравач на щанги, но обявата все още е активна. Ако има някой доброволец, желаещ, който иска да помага за пренасенето на тежести и иска да стане с яки ръце, нека заповяда, ще се разберем и действаме. Чакай сега да го фърлим този лос, който ни пречка тук. Много се не види. Ти даже ли подреждаш? Да. Свободното си време подреждаш, така ли? Да, през свободното си време, когато се чуя какво да правя, ходя и подреждам залата. Независимо в коя зала се намирам, тъй като работя на около 4-5 зали, в които обикалям и работя с различни клиенти. Всяка една ходя, обикалям и подреждам. Така че си чакам комисионната от няколко места за работата, за общо полезния труд, който съм извършил. По време на работа? Да, работя дори и по време на работа. И така, докато съм физически тук, съм психически някъде другаде. Добре, сега ще ви дам 5 точки за тестостерона, които искам да научите, за което после и ще ви изпитвам. Защото темата е изключително важна и искам да я запомните. Точка номер 1. Какво е тестостерона? Тестостерона е полов хормон, който се произвежда както при мъжете, така и при жените. При мъжете е в по-големи количества, като се произвежда в надбъбречните жлези, в по-малки количества и основните количества са в тестисите. Докато при жените се произвежда и в яйчниците, но в много по-малки нива. Той отговаря за много основни функции в човешкото тяло. За либидото и сексуалната функция, така за горене на мазнините, за мускулната маса
за костната плътност и за психическото здраве на човека. Боянът се пристига. Пристигам с тежестите. Какво ще кажеш с твоята форма? Формата ми, бих казал в момента, че е сносна, добра за плажа. Подготвям се, въпреки че е зимата, аз съм с форма като за плажа. Общо взето. Може би изхождам от това, че тялото за лятото се прави зимата и затова от сега се подготвям да мога да бъда най-добрия на плажа. Тъй като не мога да съм най-добрия на сцената, то се видял, поне на плажа да бъда. И затова, който иска, може да влезе в gymhub.bg, да види нашите пакети, да види информацията в сайта, където може да избере своя пакет, да види всичките неща, които предлагаме и да заяви една безплатна консултация, да си поговорим какъв е вашия проблем, как може да го решиме и да ви помогнем. Точка номер 2. Какви са признаците да разберем, че имаме проблем с тестостерона? Основните признаци всъщност, когато тестостерона ни е извън граници. Първо, когато е нисък, ние ще изгубиме тонус и желание за сексуална функция. Във времето ще започнем да губиме мускулната маса, ще започваме да натрупваме мазнини, защото когато е нисък тестостерона, ще преобладават повече женските хормони, което обръща процеса и съответно от по-малко мазнини и повече мускулна маса в тялото се обръща по-малко мускули, повече мазнини. Съответно натрупването на мазнини. Това е основен фактор, че тестостерона е нисък и преобладават женските хормони. Другото е психическия тонус и желание да бъдем дейни, функционални и да искаме да изразходваме енергия. Във времето също така могат да се проявят като симптоми изтъняване на костната структура. Всъщност костите ни да станат по-чупливи, по-меки и да нямаме такава стабилна костна структура. Също така и депресивните състояния са основна предпоставка това да имаме нисък тестостерон. Да разбереме дали тестостерон е нисък или висок, то в такава ситуация е хубаво да се направят просто едни кръвни изследвания в най-близката лаборатория. Всяка една лаборатория може да отидете сутрин нагладно да пуснете хормоналните си изследвания, тъй като за естрогените е хубаво да бъдете нагладно, за да не бъдат повлияни. Докато при тестостерона няма особено значение, дори в коя част от ежедневието ще го вземете. И запомнете, ако се чувствате депресирани, отпаднали, безжизнени, без тонус, без желание, нямате мотивация, това е причина да направите изследвания, за да видите своето хормонално здравословно състояние. И ако има такова, съответно да се обърнете към специалист, така че да ви помогне то да се нормализира. Любимата ти вода? Хидратацията, много важна. Любимото ми питие по време на тренировка е вода. Колко литра пиеш на ден? На ден пия около 3 литра. Гледам да не прекалявам с водата, което не ми е трудно, но се напълвам и да пия редовно вода, защото лесно може да се спусне човек да не изпие нужните литри вода за деня. Тук често съм си задавал въпроса, нали, хубаво е да се пие често вода, обаче ако не изпитваш така жажда и нужда за, така да го кажа, апетит към водата, дали трябва да се наливаш реално да пиеш, при положение, че тялото ти дава ясен признак, че не ти се пие вода. Това всъщност може да бъде лъжливо, тъй като това, че не ми се пие вода, не значи, че тялото е реагирало правилно в ситуацията. Ние когато сме ангажирани в ежедневието си и пиеме по-малко вода, тъй като фокуса ни е някъде другаде и не разпознаваме апетита си към вода, всъщност това, че сме жадни, понякога може да се го объркаме и с глад и ние си мислим, че сме гладни, търпиме и така накрая се оказваме в една ситуация, в която половината ден не сме пили никакви течности и после съответно ни е трудно да наваксаме и да се налеем с 1 литър вода наведнъж да изпиеме, това също е абсурдно. И съответно тенденцията всъщност е човек да пие по-малко течности през ежедневието
което и е нормално тялото да се адаптира към това нещо и да започне да не търси толкова много вода и да свиква към това положение, съответно и няма да изпитваме такава жажда. Както са казали, апетита идва с яденето. Същото и с водата. Като започнем да пиеме по-често вода, ние ще започнем да изпитваме по-често и нуждата за вода и жажда, съответно. Затова, че не се пие вода, не значи, че тялото е реагирало правилно. Сега да си направим сериката. Тази серика ще ми бъде вработващата серика, която ще бъде с остатък от около 2-3 повторения. В тренировъчните планове на Gym Hub, които изготвим, лично заемам се с всеки един случай на всеки един клиент, който е дошъл при нас в отбора. Аз съм прегледал обстойно информацията и съм създал лично аз тренировъчните, хранителните режими и суплиментацията. Съответно, може да видите в тренировъчните програми, че има загряваща серия, вработваща серия, работна серия, разтоварваща серия. Тоест, какъв ще бъде процента на натоварване спрямо пиковата ни сила и колко повторения ще направим преди да стигнем до отказ. Интересен факт е, че ако в тялото ни няма натрий и изпиеме голямо количество вода, ние може да умрем буквално. Да продължа за солта, защото усетих, че ви шокирах в момента. Има доказани такива случаи на хора, които наистина са умрели по този начин. И в основата на това е, че солта, или по-точно натрия, който се държа вътре, е в основата на калево-натриевата помпа, която работи в мембраната на клетката. Всъщност, тя определя дали ще влезнат течности в клетката или ще излезат от нея. Съответно, когато има натрий в тялото, тогава течностите влизат в клетката. Съответно, ако няма натрий, тези течности не могат да влезнат в клетката. И ако вкараме голямо количество течности в тялото и тя не може да се усвои правилно, става проблем. И точка номер 3. Какви са причините тестостерона да бъде нисък? Както и преди малко казах, основната причина е обездвижването. Няма ли физическо натоварване, няма ли активност на мускулатурата, тялото просто няма нужда да произвежда тестостерон. Съответно, той неминуемо почва да спада. Няма как да има висок тестостерон, ако нямаме силно физическо натоварване. Наднорменото тегло. Съответно, ако имаме малко мускулна маса, много мазнини в тялото, това отново е предпоставка за понижаване на тестостерона. Наистина, тестостерона се транспортира в масна среда, т.е. трябва да има мазнини в тялото, за да може тестостерона ефективно да се произвежда, да се транспортира и да бъде активен в тялото. Но това не значи тези мазнини да бъдат под кожата и да бъдем с такива кореми и навсякъде да има лой по нас. Всъщност това няма да помогне за тестостерона, а обратното ще го влоши, тъй като ще обърка хормоналната система. Покрай това нещо и нездравословното хранене, храненето с всякакви токсини, боклуци, алкохол или употребата на други вещества също могат да повлияят сериозно върху спадането на тестостерон. Затова ви препоръчвам да вземете мерки и да си вдигнете газа от стола и да потренирате. Нека не забравяме и хроничния стрес, който ни обгражда от всякъде. Задръствания, хора навсякъде. Искаме да свършим работата си, не можем, възпрепятстваме сега, да не говорим колко много работа имаме. Всеки един е ангажиран с все повече и повече работа в този динамичен живот и нямаме особен избор на това. Съответно, това води и до един хроничен стрес, което повишава много кортизола. Кортизол от своя страна е чист антагонист на тестостерона и просто има ли кортизол, тестостерон няма.
Затова опитайте се да сведете стреса до минимум. Колкото по-малко стрес, толкова по-добре. Нямаме нужда от този стрес реално. Опитайте се да приемате нещата по-добре, да тренирате. Гарантирам, че ако се чувствате зле, чувствате се потиснати, нямате желание и тонус, отидете, раздвижете се. Не е нужда да бъде в залата тежка тренировка, може да бъде навънка разходка, тичане, може да бъде някакъв друг спорт, може да бъде разходка в планината, да отидете на лостове, да покарате колело, независимо. Физическо натоварване, да се активират мускулите, да заработи организма, да се нормализира хормоналната система и ви гарантирам, че ще се чувствате много по-добре. Да, 180 кг за работна серика не е зле наистина. Със сигурност тежкото трениране и тежкото натоварване е един от най-добрите начини да стимулираме тестостерона си. Да отиваме в залата, да вдигаме тежести, естествено да бъде умно, а не просто да отиваме да дигаме тежести и си почупиме ставите и да си тръгнем. Нали, повишаването на тестостерона не трябва да бъде следствие на счупени стави, може да се направи и по-добре. Тежките тренировки обаче от своя страна са един от най-добрите начини, пак казвам, да повишиме нивата си на тестостерон, защото тогава тялото има най-силен стимул да произвежда тестостерона, тъй като силата ни идва най-вече от нивата на тестостерон. Бери. 180 кг натежават лекичко. Сега ще махвам малко тежести и ще продължа да направя още няколко повторения, да може хубаво да напомпам мускула. Мерси. Мале. Това беше тежко. Признавам се. И четвърта точка. Какво да направим, ако имаме вече установен нисък тестостерон? В тази ситуация най-доброто нещо, което може да направим е да се вземе в ръце и да започнем да водим един по-здравословен начин на живот. Защото за да стигнем до тази ситуация е имало нещо нездравословно присъстващо в него. Дали ще бъде от към физическо натоварване, дали ще бъде от хранене, дали ще бъде приемане на някакви вещества или пък ще бъде липсата на някакви такива. Първо, започваме с тренировки. Тялото ще даде веднага сигнал на надбъбречните жлези и оттам също и на тестисите, така че да почне да се произвежда повече количество тестостерон, за да може тялото да бъде достатъчно активно физически. Следващия фактор, който е основен в тестостерона и да бъде в норми, е балансираното хранене. Ние не трябва да изпускаме нутриенти. Занижените нива на тестостерон идват от неправилно хранене, като най-често се случва от изключването на някои нутриенти, обикновено е на въглехидрати или мазнини. Изключването на някой нутриент да не присъства изобщо в диетата ни може крайно да повлияе върху хормоналната ни система. Затова това нещо трябва да бъде балансирано и добре премерено лично за нас. Може да добавим и някои добавки, които да помогнат за собственото повишаване, за стимулиране на собственото производство на тестостерона. Най-различните билки, аминокиселини и витамини, които могат да помогнат за това нещо. Всички тези неща съвкупно, ако бъдат направени правилно, персонализирано, могат да дадат много добри резултати. А ако искате това да съм аз, влезте в gymhub.bg, разгледайте
и да действа. Така съм. Това няма да го кажа, но точно. Не е за камерата. Но така мога да си ходя и по улиците. Една 20-ка, 2 няма проблеми. Ходя се, разхождам се. Да, ето така може човек да се научи какво има на хората с големи кохонес. Така. Да, и пета точка. Защо не трябва да приемаме стероиди? Всъщност хората са го измислили, като създали синтетичен тестостерон. Тоест, ако нямаме производство на тестостерон, лесно може да вкараме външен такъв в тялото си и да нормализираме хормоналната си система. Звучи прекрасно и много лесно, но дали е толкова ефективно? Често идват при мен и клиенти и наскоро имах случай на човек, който дойде при мен с заявката, че иска да отслабне, иска да постигне някакви резултати, но да имам в предвид, че той преди това е употребявал стероиди, направил е някакъв цикъл и след това го е прекратил този цикъл, без да предприема някакви мерки. През цялото време той не е пускал изследвания и до последно всъщност не е пускал изследвания, за да види каква е ситуацията по време на употребата, каква е ситуацията след употребата на стероидите. И идва при мен с проблема, че иска да постигне някакви резултати, а му е трудно и не може. Естествено, стероидите както могат да помогнат, така могат и да влошат ситуацията и в повечето случаи те я влошават. Особено при хора, които не са наясно какво правят и употребяват. В ситуацията човека е нарушил сериозно хормоналната система, тъй като е взимал външно тестостерон с цел да постигне някакви резултати, които ще бъдат само моментни, разбира се, защото рано или късно ще дойде момента, в който ще трябва да спрем да го взимаме този тестостерон. Тогава какво се случва? Естествено, хормоналната система се срива, ако не го спрем правилно, ако не предприемем нужните мерки, за да възстановим собственото си производство, ние се озоваваме в една ситуация с нисък тестостерон, объркана хормонална система, завишени естрогени, без възможност да ги възстановиме или възстановяването им да отнеме изключително дълго време. Защото това не е като да се удариш и да след няколко дни да се възстановиш. Това е хормонална система, за което възстановяване са нужни месеци, а понякога и години. Стероидите се употребяват най-вече от професионални спортисти. За да могат да постигнат физическите си постижения, за тях е нужно да се хранят много повече, да влагат много по-големи усилия и съответно да имат много по-добро възстановяване. Стероидите от своя страна увеличават белтъчния синтез, подобряват възстановяването на мускулатурата и всъщност позволяват на тялото да бъде претоварвано системно. Докато това, ако го прави човек без стимуланти и претоварва тялото си до такава степен, това ще бъде дори нездравословно. Защото тялото ще бъде в постоянен кортизол, няма да може да се възстанови от този тип натоварване, ще имаме системна преумора и оттам нататък ще се наруши цялата функция на тялото. И в тези ситуации има някакъв смисъл от употребата. Но когато човек просто иска да влезне във форма или се е пуснал изследвания и е видял, че тестостеронът му е нисък, стероидите не са решение. Всъщност решението е да вкараме баланс в живота си, да започнем да тренираме редовно, да се храниме правилно, да се опитаме да стимулираме тялото си на билкова основа и ако тогава вече това не даде резултат, да се свържем с ендокринолог или професионалист в сферата и той да ни помогне как всъщност да се бъдат употребявани правилно. Добре, действам. Айде. Чао, чао. И ето виждате, работя докато съм на работа. Моята работа е да тренирам и да правя полезни видеа. И хората звънят, прекъсвам, говоря, решавам проблема и продължавам. The T-Bone Gold
Идвам си вкъщи, взимам си кохонеса и се прибирам. Това значи, че имаш много тестостерон. Да, всъщност е така, когато имаме много тестостерон и той се насъбере, няма къде да отиде и отива в краката. Да свикнем да си го носим със себе си. Айде! Така. И разбира се, да благодарим нашите спонсори, че помагат тези видеа да се осъществят и да даваме все повече и повече полезна информация. Да благодарим на VG Subs с техния Fat Blaster, най-добрата добавка за балансиране на теглото. На Trek Nutrition с пълния капацитет от добавки в техния сайт trek.bg. И на Genesis с удобното фитнес облекло, които са винаги с нас. Може да използвате нашите кодове за отстъпка, които може да видите в описанието. Абонирайте се за канала задължително и отидете да хапнете в Protein House, защото на гладно не се тренира. И до нови срещи!